Здравейте! Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в студиото на Екстра Шоп. Днес ще ви представя нещо невиждано. Очилата апликатор Easy Drop. Easy Drop. Easy Drop. Случвало ли ви се да не може да намерите очите си? Или капките, които се опитвате да си поставяте, се загубят по пътя от тубата до окото? Ако това наистина е така, то Easy Drop е точно за вас. Easy Drop трябва да се мие и хъби вода. Рано или късно вие ще го захвърлите и ще заема ценно място в шкафовете. С две думи, този продукт е истински безполезен. А не е ли време да бъдем разумни и да купуваме неща, които наистина ползваме? Не се колебайте, изпратете снимка на някой от вашите безполезни домашни екстри. И спечелете уикенд с новата разумна Dacia Sandero и още 50 невероятни награди. Това е невиждана оферта. На цената само на една снимка. Новата Dacia Sandero. Липсва само излишното. От днес светът на вашите крака няма да е същия благодарение на обувалката за чорапи крак и крак. Потърсете ни сега!